В края на април 2010 година 8-кратният носител на титлата Мистер Олимпия Рони Колман посети България за първи път. Поводът беше състезанието за определяне на българските национални отбори, състояло се на 25 април в Зимния дворец на спорта в София. Спортното величие беше специален гост на събитието по покана на председателя на Българската федерация по културизъм и фитнес Александър Сталийски. Малко след настаняването си в хотела, Рони Колман се запозна лично с премиера Бойко Борисов и вътрешния министър Цветан Цветанов. Премиерът покани Рони на откриването на матча за световната титла по шахмат между Веселин Топалов и Вишванатан Ананд във военния клуб. Още същия ден Рони Колман, Бойко Борисов и Цветан Цветанов откриха заедно Националния център по културизъм в Дианабад.